Коледната трапеза, тя е ясна на всички, но коледната окраса е уникална. Не знам. Много държа да се отбележи. Дядо Коледовци се изкусят тук. С малко и подаръци ще се сложим. И това сега е затишието пред буря. Годината е 2009, 24. Това е уникалната красота този път. Говорим, че даже украшението трябва да са не чембурек, тя жената така ги направи. И една древна бутилка, супер стара, с бронзов етикет, с метален етикет, каквато до сега сме нямали, а картините стоят без рамки. Ще ги сложим и тях някой ден. Най-хубавото нещо е мигащата коледна уха.